Когато ГЕРБ е една крачка назад, когато не напомня за себе си, когато е по-скоро пасивен, по-скоро той се опитва да приспи, казвам метафорично, и да демобилизира този наказателен протестен вод, който да каже, ние на 4 април си свършихме работа общо взето. Ако днес е 12 юли, колко партии ще има в 46-то Народно събрание и как ще бъдат подредени те? Вие сте директно в новините, това е седмичният коментарен подкаст на Дирбеге. Аз съм Стефан Кунчев, а мой събеседник днес е Димитър Ганев, политолог от агенция Тренд. Здравейте, господин Ганев. Здравейте на вас, на вашите зрители. Намираме се в момента в предизборна кампания. Хората спряха да се притесняват очевидно от COVID-19. Защо обаче не виждаме характерните предизборни политически прояви към момента? Къде са събранията? Къде са митингите? Къде са диспутите? Къде, ако щете, дори даже лидерския сблъсък, който липсваше и при предишната предизборна кампания? Защо партиите сякаш мълчат? Защо лидерите ги няма? Какво става? Значи, отзад напред ще тръгна. Това с лидерите е много важна тенденция, на която обръщате внимание, и тя не е от тези избори. Значи, фактически, замислете се, ние не сме имали лидерски сблъсък от сигурно малко по-малко от десетилетия. Ще припомня само 17-та година на парламентарните избори. Имаше идея за сблъсък между двете големи партии, между лидерите на двете големи партии, който се провали. Това беше организиран дебат от трите големи национални телевизии между Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Фактически от тогава нямаме лидерски сблъсък. Никакъв. И тенденция, която се очертава в последните няколко години, е всеки да говори на своята публика. Дали в някакви живи включвания в Фейсбук, дали през различни такъв тип платформи, дали само на тип събрания с общо взето контролирана среда, но като че ли влизаме в много, много ясна тенденция на само и единствено изказвания и такъв тип мероприятия в контролирана среда. Което при всички случаи не е една добра новина, нито пък добра тенденция, по простата причина, че в крайна сметка именно в някаква форма на сблъсък може да се роди избор на немалко хора. Това не капсулира ли самите партии? Това не ги ли прави непонятни за нови техни последователи? Ами, вижте, когато става дума за традиционните партии, имам предвид като ГЕРБ, като БСП, като Движението за права и свободи, общо взето те на тези избори ще разчитат на своите традиционни привърженици или така наречените твърди електорати. Нека е така, но пък Има такъв народ, не е такава партия. В случая с Има такъв народ е по-особен. И аз тук не бих се съгласил с твърдението, че господин Трифонов не прави кампания. Напротив, прави кампания, това е по-нестандартна кампания. Защото, вижте, най-силната линия на Трифонов и на Има такъв народ е ние сме различно нещо от статуквото, ние сме против статуквото, ние сме антистатукво и прочее. На базата на тази политическа линия, всъщност, Трифонов печели някакъв политически капитал. В случая, ако тръгнете по медиите, в предизборни дебати, в всички тези формати, които са познати на зрителите, тогава много лесно биха ви възприели като част от статуквото, защото правите всичко това, което правят партиите на статуквото. Освен това, Трифонов сам по себе си няма проблем с разпознаваемостта. Той е практически разпознаваем за цялата национална общност. Освен това, и не съм съгласен, че той не прави кампания. Напротив, има много мощна кампания в социалните мрежи, още от предните избори, през Фейсбук страници, групи и прочее. И в интерес на истината, екипа на Трифонов явно добре се ориентирал, по простата причина, че основна негова целева група, това се вижда ясно и по проучванията, вижда се ясно и по екзит пола, като демографски профил е младите хора, между 18, 29, 30, 39, там е основният му потенциал. Между другото, Трифонов беше първа политическа сила, Има такъв народ, имам пред, беше първа политическа сила в тая група 18-29 години, което означава, че той прави кампания и прави общо взето ефективна кампания. Просто е по-нестандартна и затова така говорим. Добре, да, партиите на протеста, които така или иначе те се родиха с хората на улицата, които се събраха, защо не се появяват, например, на митинги? Защо не събират хората там, където те се роди тяхното движение? Ами, вижте, значи, първо имайте предвид, че когато говорим за партиите на протеста, а и не само за тях,
Имайте предвид, че те са в предизборна кампания вече близо една година. Всъщност, ние се намираме от началото на юли месец в предизборна кампания, защото от началото на летните протести от миналата година, властта тогава вече беше в състояние, в което можеше всеки един момент да подаде оставка. И това се очакваше и от протестните партии, и от хората, които бяха по площадите. И общо взето, те бяха натиснали гъста, грубо казано, до край и бяха в някаква форма на предизборна кампания. Тя продължава вече една година. Това е много нестандартна ситуация сама по себе си. И това само по себе си води до умора. Нали разбирате, че няма да е толкова лесно сега в момента да събирате хора на митинга и по площадите, на събрания, защото просто това го правите от една година. Ние се намираме в общо взето в края на един предизборен период, който започна през юли месец. Казвам общо взето в края, защото това са една малка пауза през август месец, ще продължи през септември и октомври заради предстоящите президентски избори. Добре, ако при тях е така, тогава какво да кажем за ГЕРБ? Те сякаш заглъкнаха, няма ги. Остава впечатлението, че едва ли не те или се съгласяват с това, което другите говорят за тях, или просто нямат аргументи за да се противопоставят. Така ли е? Това е пак, както при Трифонов говорихме, че има специфична кампания. При ГЕРБ това също е тактическа кампания, общо взето правилно от гледна точка на... От голямото говорене по телефон от джипката до пълното мълчание. Вижте, на 4 април много ясно се видя едно. Имаше огромна маса от хора, които излязаха и гласуваха протестно наказателно срещу ГЕРБ и срещу тогавашната власт. Бенефициенти на това бяха. Има такъв Народ демократична България и формацията около Манолова. В случая, това, което се вижда много ясно и по проучване, предполагам и екипа, който работи за ГЕРБ, е направил, грубо казано, тази сметка, че ГЕРБ в момента разполага с един немалък електорат, който е много втвърден и общо взето мобилизиран. Възможност за привличане на така наречената електорална периферия, т.е. възможност за ръст на база на резултатите от 4 април, практически няма. Т.е. това, което се опитва да прави ГЕРБ, е общо взето да запази своето и да не позволи на своите опоненти да растат. А как растат неговите опоненти? През наказателен и протестен вод. Съответно, ако ГЕРБ се появява много често, ако напомня за себе си, ако непрекъснато остава с впечатлението хората, че те могат да се върнат в властта, то тогава ГЕРБ или по-скоро техните опоненти биха могли да спечелят пак от този по-голям наказателен и протестен вод. А когато ГЕРБ е една крачка назад, когато не напомня за себе си, когато е по-скоро пасивен, по-скоро той се опитва да приспи, казвам метафорично, и да демобилизира този наказателен и протестен вод, който да каже, ние на 4 април си свършихме работа общо взето, Бойко Борисов не е министър-председател, ГЕРБ не са на власт, не се очаква в интерес на истината и това е напълно разумно. Не се очаква ГЕРБ да бъдат на власт след 11 юли. Да, след втората мисия, вие обявихте едно проучване съвсем скоро на агенция Тренд. Според него, ако на предните избори на 4 април те знаели кой ще победи, но не и кой ще управлява, сега обратното. Точно така. Добре, кой ще управлява тогава? Мисля, че общо взето е съвсем ясно се очертават контурите на управлението. Център или така наречено сърце на управлението ще бъдат партиите на протеста. Имам предвид Има такъв Народ, Демократична България и Изправи се мутри вън, които обаче по всяка вероятност или поне по нашето проучване няма да получат мнозинство. Което означава, че ще им трябва подкрепата, парламентарната подкрепа. Веднага един въпрос. Това означава ли, извинявайте, че ви прекъсвам, но това означава ли, че отново можем да се върнем към онзи сценарий от предишните избори, когато от Има такъв Народ казаха, ние искаме мнозинство, за да можем да прокараме нашите идеи? С голяма степен на вероятност ще се повтори сценария, в смисъл на който тези протестни партии имаха 92 мандата в предишното Народно събрание. Сега вероятно ще имат повече, но това няма да им стигне до заветните 121. И тогава? Тогава най-вероятно ще се предложи правителство, кабинет с мандат на Има такъв Народ. Вероятно той ще бъде, преди него ще има все пак преговори с Демократична България и Изправи се мутри вън. Ще се предложи кабинет в този мандат, който няма да има практически никакъв проблем да събере парламентарно мнозинство, защото и БСП, и ДПС ще подкрепят този кабинет. А това не влиза ли в противоречие с това, което казаха на предишните избори от Има такъв Народ, че те с БСП и ДПС няма да влизат в никакви договорки? Те го казвах и сега, че няма да влизат в договорки, само че имайте предвид, че много трудно би било простено в
второ бягство от отговорност. А Има такъв народ рискува с това съдействие много, защото... Нямат апетит към трети избори за още веднъж. Ами вижте, това може да доведе до отлив от обществена подкрепа към тях, защото нали, започва да се задава въпроса и ни защо гласуваме въобще за вас. След като нищо вие взимате мандат, съответно имате партньори, имате дори мнозинство в Народното събрание напълно безпроблематично. И не правите за втори път кабинет. Започва да става проблем на тази ситуация. А иначе, колкото до подкрепата на БСП и на ДПС, вижте, Трифонов сам по себе си и търси по-лесен отговор на въпроса защо работите с БСП и ДПС. А отговорът общо взето след тези избори е прост. Той казва, аз ви показах на миналите избори, че не искам да управлявам с тях. Отидахме на нови избори, вкарахме държавата в продължителна политическа криза. И сега би било безотговорно да направим също нещо. Нали? Някакси избори. Тоест, обяснението от това, защо предния път не стана, ще бъде обяснение за това този път, защо може да стане. Да, точно така. Да. Просто политическата ситуация е различна. Освен това, вероятно той ще обясни това, че той ще прави правилните неща. Има такъв народ, имам предвид, ще правят правилните неща. Неговите министри ще правят правилните неща. А по който иска да ги подкрепя в парламента, да ги подкрепя. В случая БСП и ДПС вероятно няма да имат официална роля като участник в властта. Добре, това е ясно. Това е коалицията, която би ни управлява. Кой ще бъде първи тогава? ГЕРБ отново? Това е... Аз и за това си позволих, нали, да кажа, на миналите избори знаехме кой ще е първи, защото социологическите проучвания даваха ясна предина на ГЕРБ, в случая 6-7-8 пункта. Докато сега можем да говорим за практически паритет между двете формации в рамките на статистическата грешка. Да, разбира се, има минимална предина на ГЕРБ в нашето проучване, но има видима тенденция на ерозия в подкрепата на ГЕРБ и ръст на Има такъв народ. В този смисъл не бих сложил пари, кой ще е първи. Добре, според проучването на тренд, което сте направили, само там ли е интригата? Първо-второ място? Не. Или има и надолу в редиците? Има още две интриги, най-малко. Може да се яви изненадваща четвърта. Но за мен лично голяма интрига и въпросите на тези избори ще бъде четвъртото място. Защото дистанцията между Демократична България и Движението за права и свободи е много малка. И понеже и двете формации имат електорален резерв в чужбина, ДПС най-вече в Турция, а Демократична България в Западна Европа, вероятно четвърто място ще бъде решено именно от чужбина. Не изключвам ДПС да може да мобилизира по-голям вот в чужбина. И третата интрига, която е много важна и структуроопределяща въобще за Народното събрание като такова, е дали ще има 6 или 7 партии. В случая дали големия въпрос е дали български патриоти ще успеят да преминат 4% праг, защото са на ръба. Какво показва? Той е на ръба, според вашето проучване. Да, всъщност, те печатат ли от това, че, например, техните лидери се оттеглиха от участие в изборите или това е ход, който ще им донесе повече вреда? Значи, вижте, големия проблем пред български патриоти беше, че нямаха готин разказ, да го кажем така. За това, което направих. Да, защото вижте какво стана. Значи, те казаха април месец, ние сега ще се явим по-отделно. Не влязаха. Нито едната, нито другата коалиция, нито ВМРО самостоятелно, нито Воля и НФСБ. В интерес на истината ВМРО имаха така чист вариант, чисто явяване. В интерес на истината от това спечелиха. Значи 116 000 гласа е резултата на ВМРО, ако не се лъжа през април. Това е несъразмерно спрямо техните резултати по-назад годините, когато се явяли самостоятелно на парламентарни избори. И сега, след това, изглежда така все едно, ами ние не успяхме по-отделно и сега ще се съберем, за да може да имаме представителство. Нали? Това не е готин разказ. Готиният разказ не беше ли това, че техните водачи се оттеглят? Да, и тогава им трябваше готин разказ. А в случая, ето ние правим крачка назад, т.е. не на всяка цена в властта, не на всяка цена в парламента, даваме път на млади лица, вижда се така нови лица, гражданска квота, които са водачи на листи. Общо взето започва да се появява някакъв разказ, който нали, да даде тласък, защото вижте, аритметичният сбор 116 ВМРО плюс мисля малко по-малко от 80
78, примерно нещо подобно за коалицията Волен ФСБ на априлските избори, прави някакъв резултат от близо 200 000 гласа. Нали? Само, че в политиката така, няма аритметика. Не, не е малко. Да, в политиката няма аритметика и в случая те просто целят максимално да направят разказ, който да легитимира тази нова коалиция и да не излядат само ядрата, ами да има все пак и някаква периферия. Добре, да в този разказ къде е мястото на Възраждане? Възраждане е вече сериозна част от патриотичния спектър на няколко избора. В случая април месец така видимо показаха по-сериозно присъствие. Сега, доколко обаче това ще им даде възможност да преминат 4% праг е по-скоро на мен ми струва по-малко вероятно сега, но имайте предвид, че тези проучвания, които правим, поне са правени на територията на страната ни. Възраждане има добър потенциал в чужбина, което не трябва да се подценява. Добре, ние общо взето целият политически спектър така го обходихме и само на едно място не спряхме и то беше третото място. Той ми остана така в страни малко. Бетонирано ли е то за БСП или БСП са бетонирани на третото място? Защото, нали, направиха голяма коалиция. Нали, там се присъедини включително АБВ, там отиде и Нормална държава на Георги Кадиев, редица други формирования също се прибавиха към тях. Това ще донесе ли нещо на БСП, което да им помогне да се качат нагоре или? Сега, или поне да не слязат надолу? В случая с БСП, това е ляво обединение. Тези партии, които вие изброихте, те сами по себе след себе си не носят някаква сериозна електорална подкрепа. По-скоро тук пак се целеше някакъв разказ. Да има нещо ново, някакъв нов сюжет, че има някакво ляво обединение. В проучването не личи това да дава някакво отражение. Защо ние казваме твърда трета позиция? Защото дистанцията между БСП и първите двама, които са общо взето сходни, е доста сериозна. Няма надаксване. Ами, много малко вероятно е някой от първите двама да падне до БСП, да не говорим за качване на БСП до тях. Това изглежда мисия невъзможна. А надолу? А надолу вече говорим за партии между 300 и 350 хиляди. Говорим за ДПС и за Демократична България. БСП на последните избори имаше близо половин милион. Да говорим за такъв срив не е сериозно. Не се вижда най-малкото по данните. Така че говорим за сериозна дистанция както от първите двама, така и от четвъртия и петия. А какви новини да очакваме от избирателите на Демократична България изправи се мутри вън тогава? Ами, при положение, че вие подчертахте в началото на нашия разговор, че те имат малко умора след една година предизборна кампания. Доста фактори ще влияят там. Вижда се ръст при Демократична България и при Изправи се мутри вън, всъщност при всички протестни партии. Този ръст не е колосален. Имат определен резерв специално Демократична България в чужбина, но има и някои фактори, които могат да влияят по-скоро в техен пасив. Това е самата дата, 11 юли. Електората на Демократична България е електората, който е с най-висок материален статус от всички сравнително други ядра партийни, бидейки с най-висок материален статус, е най-мобилен. В смисъл на който може да си позволи... Намеквате за летните почивки и пътуванията. Както на Българско Черноморие, така и в Гърция. По-трудно става гласуването в Гърция. Практически на Българско Черноморие е невъзможно се гласува. Вече да. Така че там това може да изиграе някаква роля, но пак казвам, това не са фактори, които ще променят колосално по някакъв начин подредбата. Добре, а това ще повлияе ли изобщо, което подчертавате на избирателната активност? Къде би отишла тя в сравнение с 4 април нагоре или надолу? Защото тогава влияеше фактора COVID-19. И доста хора не отидоха до избирателни турни точно заради това. Сега обаче, както става ясно, изглежда хората май не се притесняват повече от този вирус. Тогава, къде е избирателната активност според проучването на Тренд? Избирателната активност е най-трудното нещо да се прогнозира, защото декларативната активност е едно, а реалната изборна активност е друго. Това сме го засичали в практически почти всички избори. Какво представляват данните от последното проучване? 48% от всички българи на територията на страната казват, че със сигурност ще гласуват.
Това са около 2 милиона 640 хиляди души. Оттам нататък има една немалка част от хора, които казват, че се колебаят дали ще упражнят правото си на глас. По-голямата част от тях няма да го направят. Но все пак очакваме между половин милион и 1 милион над тази, над това число, което ви казах, 2 милиона 650. Да. От това доколко, ако е половин милион отгоре, да, е една ситуация. Ако е 1 милион отгоре, е съвсем друга ситуация. Всъщност, ако е по-висок избирателната активност, кой ще има полза от това? Печелят със сигурност партиите на протеста, защото те имат по-голяма електорална периферия. Тоест, колкото по-висока избирателна активност, толкова повече спечелят те и относителната тежест на твърдите ядра, като ГЕРБ, като БСП, като ДПС ще падне. Ако има по-ниска избирателна активност, примерно 5 под тази, която имахме през април, тогава относителната тежест на тези партии ГЕРБ, БСП и ДПС ще се покачи. Това е съвършено ясно. Вие вече очертахте някаква идея за това как би изглеждало едно ново правителство, но след изборите, разбира се. Но редица анализатори очакват и преливане на министри от служебния кабинет. Вие на какво мнение сте? Очаквате ли такова нещо да се случи след 11 юли? Твърде вероятно. Фактически президента Радев зададе един модел на един кабинет, който дава послания в няколко посоки към демократичната общност, и към протестите, и към левицата, ако щете. Но характера на самия кабинет не е толкова политически, колкото е експертен. Най-малкото липсват, може би с малко изключение, Янаки Стоилов, например, липсват ярки политически лица. Смятам, че този модел, този характер на кабинет ще бъде възприят от следващото мнозинство в Народното събрание, като не изключвам част от министрите да останат на постовете си. Като сега, разбира се, трудно да се правят спекулации, но вероятно, примерно, министър на економиката, който прави впечатление със своите изяви в последния месец, т.е. много е активен, вероятно може да намери място и в следващия кабинет. Сега, не мога да ви попитам за мястото и ролята на Слави Трифонов след изборите, с оглед на това, че той заяви, че няма да се кандидатира за народен представител, но каза, че би изпълнявал друга важна роля, която да му позволи да контролира онова, което не е създал като партия. Как виждате неговото политическо бъдеще и от каква позиция евентуално? Аз това, да ви кажа честно, не го разбрах, което каза Трифонов, защото две са институциите, от които той може да поеме отговорност, както намекна. Това са президентството и Министерски съвет. Тоест президент или министър-председател. Няма абсолютно никакъв проблем той да бъде кандидат за президент като народен представител, нито пък има проблем да бъде избран за министър-председател като народен представител. Най-малкото всички министър-председатели, които са гласувани за такива до този момент, без Симеон Сакскобургготски, са били депутати преди това. Така че по-скоро разчитам това като опит да се премести фокуса от неговото неявяване в Народното събрание, а не толкова като реална заявка, защото пак казвам, ако имате реална заявка за един или за другия пост, това по никакъв начин не ви пречи да сте избран за народен представител. Доколко отдавате значение на тази шега, която разбирам, че вътре в редовете на Има такъв народ, гласува за Слави, получаваш Тошко? Вижте, то... Сега преувеличава се тук малко ролята на водачите на листи. Има роля, локомотив, в някакъв смисъл са водачите на листи за листите, за самите листи. Например, Трифонов беше във Варна и в Стара Загора водач. И там действително резултата беше по-силен от други листи, по-силен от националния като цяло. Но пак казвам, да не преувеличаваме тази роля на водач на листите. Слави Трифонов е председател на партията и в някакъв смисъл легитимира тези всички листи, нали, тази парламентарна, бъдеща парламентарна група. Така че надали се къса толкова връзката в самата партия. С други думи, това, че той няма да се кандидатира за народен представител, но означава, че ще има отлив от хора, които да гласуват за неговата партия. Аз го казвам и на базата на това, че все пак, наблюдавайки емпиричните изследвания,
Не само не се вижда отлив, а по-скоро, нали, на базата на изборите се вижда по-скоро някакъв ръст. Сега този ръст може да не се окаже толкова сериозен, защото, пак казвам, по-мек е електората на Трифонов, при по-ниска активност могат тези хора просто да не излязат. Нали, това е вече ключов въпрос, на който няма да може да отговорим до 11. Но така или иначе, на база на емпиричните изследвания, преди изборите от април и сегашните, се вижда ръст. Не се вижда спад след обявяването му, че няма да се кандидатира. И пак казвам, да не преувеличаваме тази роля, дали ще си кандидат за депутат или няма да си. Важното е все пак, че легитимираш тази партия като неин председател. Благодаря ви за този разговор. Това беше всичко за днес. Димитър Ганев, директно в новините.